Готови? Да. Здравейте! Днес по еднолично решение на председателя на Народно събрание Наталия Киселова в седмичната програма на Народно събрание не беше включена точка, предложена от парламентарната група на МЕЧ по реда на нашия правилник. Точка свързана с един много важен въпрос, да не кажем, че може би най-важният въпрос, който това Народно събрание трябваше да се занимава през тази седмица. МЕЧ предлага одържавяване на Лукойл, на рафинерията и на свързаната инфраструктурна мрежа и бензиностанциите. Каква е целта? Целта е България да си върне владението над стратегически обект от националната сигурност. Целта е българската държава да получава няколко милиарда лева годишно и да не се чудим как да скълъпим бюджет с дефицит от 3%. Целта е тези няколко хиляди служители в Лукойл, които са български граждани, целият мениджмънт е български на рафинерията, да имат сигурност и милионите хора, които всеки ден си зареждат автомобилите по пътищата на България, че горивото няма да е 3,50 или 4 лева. За съжаление, ние не намираме разбиране от Наталия Киселова, независимо, че получихме уверение от няколко парламентарни групи, че темата биха я подкрепили да влезе в дневния ред. Всъщност ние искаме да задължим Министерски съвет да започне разговори с собствениците, фирмите собственици на двете компании, за да планира инвестиционен разход, да го включи в своя проект и бюджет Теменужка Петкова и България да похарчи 3 или 4 милиарда, които още в първата година да си върне. Естествено, че това е от огромно значение за българското общество. Естествено, че това е нещо, което е от нашата програма. Ние сме твърдо решени, че ЕРП-тата, че Лукойл и че неща свързани с националната сигурност като българското злато, трябва да бъдат прекратени концесионните договори, свързани с тях. Трябва държавата да определя начина, по който най-скъпите ни суровини и нещата, които могат да ни гарантират сигурни постъпления, трябва да отиват българските граждани. Наталия Киселова с хиляди процедурни хватки не пожела да го включи в дневния ред, а можеше да го направи. Не било разпределено на комисия. Аз на Павела Митова ли да чакам комисия по енергетика, експертна оценка, свързана с това, или на Красимир Манов, който е до мен. Така че не съм сигурен, че госпожа Киселова оценява каква щета има БСП към момента, но не съм сигурен, че и тя оценява всъщност колко слаб председател на парламента и че се смее цяла България, дори по начина, по който открива заседанията. Днес разбрахме, че тя е малък човек, защото искат да изслушат по предложение на ППДБ да има изслушване свързано с Лукойл, където най-вероятно ще разберем какви комисионни са си договаряли кабинета на Денков тогава и кой да бъде печелившия купувач на тази компания, защото и това се говореше днес на председателски съвет, че ще бъде закрито заседанието, имало класифицирана информация там. Аз разбрах, че там се договаряли комисионни на частна фирма, която да купува рафинерията. Ако българската държава ни я притежава, ние може би имаме един или два острова на суверенитет в момента. Това е Лукойл, това са ни златните находища и това е свободната воля на хората. Много е жалко, че един конституционалист спира това решение. Коя е фирмата? Кажете, като казвате. Най-вероятно ще стане, тя е в секретен доклад, най-вероятно ще стане в когато е изслушването. Аз не знам, защото още не съм се запознал, но имаше колеги на този председателски съвет, на които са ходили там кики, мики, ники на крака и са ги молили да одобряват такава сделка по време на сглобката. Знаете, тогава аз бях независим, бях сам и не съм запознат, но ще стана ясно. Така или иначе, другата седмица тази точка ще влезе в дневния ред, защото правилника ни позволява и без волята на Наталия Киселова ние да я предложим. Считаме, че тогава ще стане ясно колко партии в парламента искат тази рафинерия да е българска. Тя и сега е българска, но парите изтичат някъде другаде от нея. Това искам да ви споделя. Красимир Манов е с мен. Ако той е подготвил проекта за решение, той е правил анализите на двете фирми, той анализира и печалбата на двете фирми и възможен преходен период, в който държавата да си върне абсолютно контрола и особен представител да се назначи спешно в Лукойл, защото вие знаете, че в момента се водят някакви разговори и преговори с... Сега има златна акция, нали така? Ние ще имаме златни всички акции, когато държавата си го придобие. Тая златна акция, аз не мисля, че нещо ни помага в момента. Краси, нещо да кажеш? Най-важното нещо е, че става въпрос за национална сигурност, тъй като знаете много добре, че Лукойл, откакто е приватизирано по времето на Иван Костов, 30 години, 25 години, вече се навлязва в вътрешната политика на суверенната република България. Добре, някакви въпроси? Не. Благодаря.